Малко сме до старта. Никой не знае, 60-70. 60 км навигация. Ето това е. Това са условията. Адвенчъра е лесен, не се притеснявайте. Заповядайте. Следващия кръг, тъй ли? Ние стартираме тримата и ще си караме днеска и си правим кефа. Сега само секунда. Какво стана, бе? Пръстя, краката ми взеха замръзва. Давай, на мен Само на Никита не му е студено, тъй ли? не ми е студено, аз се притеснявам. Той се притеснял. Момчета, готови ли сме да стартираме? Готови? 3, 2, 1, старт! Добре. Айде, Никита!
Още че сме от тук нагоре. Супер яко. Никита остана, май. Какво ще правим? Ще чакаме до Никита ли? Чакам аз следна да му помогна. Някои разбират адвенчърството точно така. Опа, става съм си мотора на контакт. Много по-трудно е да се качиш пеш, колкото с мотора. Ето го гардероба. Мото АДВ, Мото Балканс и 176 номер. Подпираш се тъй назад. Давай, давай, давай. Давай назад, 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 назад. Назад. Още, още. И сега помпиш съединителя. Добре си там. Бао, бао и се изстрелваш нагоре. Дай! А тъй! Ще се науча. Че хубаво заваля. Зимна приказка. Едична треска пред камерата. Направо. Оба. Той дали ще изкара. Няма да го спусна. Повече не го криви. А? Не го криви повече. Наляво само.
Nagore. Ще стана ми се включи. Добре. Тракшена и към. Път. Коканиките. Не знам какво ще правим, на него му е тегаво доста. Да, май няма да изкара. Ники! Върто нагоре ще е малко тегаво според мен. Ако искаш... Връщам от надолу по пътя и това е. Не искам да въбавя да ви губя кефа. То не да ни губиш кефа, въпросът е, че Няма да изкараш. Няма да го изкарам, няма смисъл. Защото тук като се качим става по едни черни пътища, добре. Ама ако е така, нищо. И като трябва да пресечем е такова място... Да, зато и. Той спирачки, малачки и то се начупи всичко пак. Ако искаш, тук имаш да си снимаш, да си караш. Ами караш по някое време, ако не фащаш пътя за Да, ще си щъкам сега. карнари, там колата, ключица, там ако искаш да стоплиш нещо или като кощак. За мен е нещо ново, аз за първи път караме на сняг. То динамиш, че ние сме ги карали те мотори на сняг. Лекия мотор на сняг и то с мотор на сняг нищо общо нямат. Да, ама пак. Пак е по-такова. Аз па и да не ви губя кефа сега, ще направите вие. Кефа, аз тук ще се спусна после надолу и те. Ще позидя сега 5 минути. Ще се порадвам на снега. И така. Просто няма смисъл. Аз ще падам, ама... Ни за очила, ни за без очила. Да. Ама гледай какъв хубав сняг вали, бе! Зимата не е валял при нас такъв сняг. Ние сме... Аз за първи път виждам такъв сняг от... То вие във Варна, брат, какъв сняг. Тази година, макар че поваля 2-3 пъти. В обелята и по-малко, ама нямам такъв сняг, нямаме. Никич, ако има нещо, телефона е в мене. Телефоните звъни, ако нещо стане, ама... Не, надолу аз ще се оправя. Покарай се, покефи се. Внимателно, брато. Тук има нещо. Да. Хайде. На Бухово ще е по-хубаво, там аз ще го правя, не... Добре ли се?
Дълбоко и направо се гмурна. Трябва да изляза тук отстрани. Да, добре. Пробваш изки уменията. Той се Къде искаш? От към мен ли? От към тебе. Ай, Раз, два. Раз, два. добре. Дай тръгни. Опа. Раз, два. Наруши на прасета. От нас. Държиш ли го ръка? Държа го. Да еба. Газ. Дай. Дай. Чакай. Дай. Не можеш ли? Чакай, ще... Дай, ще го сваля тук и ще го мина покрай гората. Ай, там. Добре. Аз го държа. Държа го. Сега изпрей го пак, да го приместиме тук. Опа, тук нагоре. Камън има във веригата. Там е веригата, камън има. Бавно. Дай! Слез! Дай! Тук ще можеш ли? Леко. Карай по диагонал. Светло. Надясно гледай. Даже ако искаш, изчакай да видя дали е там. Е тук надясно, е там. Мисля, че е там. Видях една лента имаш. И аз лента ме, зато ти казвам, че това е за мотори. Сме направо. Това е за моторите, е там долу. Е там. Вътре беше... Не, няма да стисаме долу. Къде бяха черните пътища, не ги видях още. Само бели пътища виждаме резка, не знам.
Много яко с този мотор, човек. Караш така на такъв сняг. Поне се опитваш. Аз там, където се пребих, Има канал. има един канал. Аз го И видях. аз такъв тръгна да спирам и викам, леле, сай пацето и се върта такъв, те гледам, ти си пътуваш там по пътя. Да. Знаеш какво забелязах обаче, че ми се пълнат степенките, трябва да се вземат такива... Много са плътни отдолу, ще снямат. Да. По-новия модел нямат отвътре такова. Добре се движим. Дали сме 10 км няма. километра, толкова 60. До вечера да Ще затворим. до вечера. Ако имаме сили. Няма врата, тук всеки километър е бик. Виж, че всеки метър е... Да, всеки метър е... Та с моята нещо предната изобщо. Ох, ти каква гумета има. Помека твоите бе работи хубаво. Тъс... Чакай! Ако не съм ходил на ски, да отида. Няма да спрем. Не знам дали е на скорост, защото може да се размърда. Ще разберем. Цъкни му едното скорост. Не е на скорост. Айде, спирачката. Аз натиснах спирачката. Натиснах я зад пред. Добре. Айде. Ох, дръжа. Спри. Леко. Е, такова каране на мотор. Снимаш ли? Снимам, май. Такова каране на мотор не съм карал. Аз не снимах добре. Да, Ти не снимаш. как не снимам? Снимам. Аз снимаш. Добре. Супер каране. Не са плашети. 10 км. До обяд. Наби му една скорост. Раз, два. Наби му. Стой. Дигай. Така е друго. Напълни си газа. Да може да си викаме сега ще удара трета. Аз с шифтъра се опитах втора, не можах ти. Ти ме първо ли го качи, бе? Аз бях на втора и пак Не, втора е тук включиха, ма първия път не можах с шифтър, че после с съединител. Браво! Как ще се замъкна до шкафа? Не знам. Гардеробчета. Тоест като гледам как ми падат чертичките гориво. Печераза на пита, ще ви трябва ли презарежда? Викам глупости. Аз даже имах една чертичка и викам, аз ще само 5 литра. Там има вода. Тук има вода. Тук затънах много в тресаище.
Колко километра си мислиш, че сме минали? Зараз ги гледам. 18. Ага. Голяма борба. Отвънка не става коловоза, вътре в коловоза. Никъде не става. Не! Светъл! Имаш ли трак? Шанс. Никакъв шанс. Тук Пътя, къде излезем? какой път? Ето той е. Ето този път се връщаме долу на поляната. Не бе, нагоре. Нагоре няма. На този път нагоре? Да. Той ще излезе там някъде горе. И си хванаме трак. Няма пък че Роза ни наеба яко. И като се замислиш, че ние стартирахме на сняг и се качваме нагоре, няма да има нищо различно от сняг. Да. Но няма, той става все повече. Все повече става. Да. Освен да караме нагоре по пътя, пък да се надяваме, че горе някакси ще завърти пътя. И защото отиваме в съвсем различни посоки, а там трябва. Да, ама този път сигурно прави така около билото.
Защото тук нагоре той е тук. Голям е баира според мен. Голям е и дълбока снега. Дълбок снега, това е проблем. Защото той минава тук така, е тук нагоре. Ако искаш да го пробваме, то е такъв шорткът. Аз мислех, че директно в гората са карама, не знам. Много е дълбок снега, брат, той. Дълбока е. А пък като гледам, баирчето си е, билото си е стръмно. Далеко е то. Не се вижда края му горе. Според мен да пестиме сили да пробваме по пътя. И добре. Защото тук само се бие. Нищо няма до коляно. Малко и слънче се. Слънце изпече, ама... Адски дълбоко е тук. Топър. Втора, братле. А? Една втора. Дълбоко на дълбоко. Коя втора е? Adventure, братле. Няма. Чай. Тук явно е дупката. Чакай малко, чакай. Ай, раз, два. Раз, два. Предицата да му дърпа. Раз. Дай, не.
Ама там надолу вече ще е добре сигурно. Да, надявам се. То тук е навяло, не? Че първа е лекичко, отпускай съединител и да им. Раз. Няма преницата по това. Какво стана? Върти във въздуха. Падна виргата. Не, Какво? въртеше, гумата ти е във въздуха.
Видя ли я? Видя ли я? Кой имаше? Сърна. Аз днеска видях 3-4. Е, тук така скочи и тук надолу. Реших, че искаш да скачаме. изписва батерии, чип прекъсване. Явно като почне да труса и... Много трусаш! Ема, то наши до коляно сняг. Повече снега, вие не сте отишли по-нататък. Къде е свят, че ли горе, те снега беше до тук, бе? Някъде да поя снимки. Сняг до коляно. Ама.
Първия, който финишира. За съжаление не е с истински финал, защото се прибра много рано заради екстремните условия, в които попадна. Сега ще ви разкажа точно за какво ставаше дума, но все пак усмихнат беше и много доволен. Сподели сега пред всички нас какво се случи днес и първото ви участие на това наистина много странно състезание. Като стигнахме до старта с колегите, имаше поне сняг до коляното. Тогава почнахме да съзнаваме, че ще бъде доста сложно. И за съжаление се наложи да се откажа нейния доста стръмни боеви с сняг, понеже кара мотор година и половина и това ми е първо състезание, в което участвам. Благодаря на Пламен и Светло, те ме дърпат постоянно напред и ме карат на леда. Караме да си чупи мотора. Карат ме да си чупя мотора и да се играе със здравето, ама едни доста хубави преживявания има. С всяка двамата. Аз се надявам да не са последните и да не се разочаровани. Тук по принцип е доста екстремно, все пак сме в Кърнаре и стоя Пачародо се грижи за доброто ви настроение, но така или иначе 450 кубикови много тежки мотоциклети, доколкото разбрах около 200 кубика. 700? Минималната кубатура е 750. Пламен Янков добре познат в тези среди. Пламен, за първи път в този клас се виждаме. Какви са ти впечатленията изобщо, защо пожелахте да има такъв клас в ендуро шампионата? Ами, по принцип, само желая да карам тежък мотор по такива терени. И като за първа година трябва да се разработи. Надявам се за следващото състезание да има още кандидати, желащи. Надявам се, че тези трасета не са ви разочаровали. Аз смятам, че малко са били тежички за такъв клас. Вашия клас е малко по-скоро за туризъм, да че ли насочен. Така, сега отивам при Светломир Бонев, другият авантюрист тук. Светло, какви са твоите впечатления от първото ви участие в екстремния шампионат на България? Значи като цяло беше мъжко състезание, за адвенчерите беше по-тежко отколкото трябва да бъде. Може би заради снега и от тези условия беше по-кофти. Ако нямаше сняг, щеше да е супер. Но в крайна сметка трябва да разработим този клас. Има доста желащи и трябва да покажем на хората, че не е страшно и няма нищо, който иска може да се пусне. Следващите състезания ще са по-премерени, ще има по-така. Няма да има сняг, така че всичко ще е наред. Да. И в крайна сметка, който иска да се кефи и да си дава газ с големия мотор, е възможно. Ние го показваме, че става. Дано да има повече участници, защото изискуемото участие минимум 3 записали се е фактор да имате клас и класиране за шампионата. 10 кръга в шампионата. Този клас не е насочен към кроса. Предполагам, че няма да карате в кросовото трасе. Ами, има някаква възможност, но моторите са много тежки и не са... ще станат проблеми и контузии. Като цяло идеята е да са малко по-рали ориентирани и този клас да е по-към ралито, за да може да се разгърнат възможностите на моторите. Ще се надяваме на другите Да, състезания. другите състезания сме така помислили вече да е по... Може би 2 дена навигация. Да, ще има навигация, ще има така затворени трасета, но всичко ще е съобразено с тези мотори. Надявам се и организаторите да се съобразят, защото е много важно да работите в синхрон, както сте успели да извоювате своя клас в българския екстремен ендуро шампионат. Пожелавам успех на ентусиастите и дано следващия кръг да ви видим повече и по-отдадени на спорта и пак така усмихнати, разбира се. Благодаря ви много. И така, Светломир Бонев и Пламен Янков. Както знаете, Пламен Янков от доста години кара в българския екстремен ендуро шампионат, но за след това е първо участие и надявам се за всички, които са в